Сега поглед и не само в нашата страна, не само у нас, започва новата учебна година. Такива бяха и вълненията на децата с български корени по света, защото неделните училища в чужбина също отвориха врати. Стартът на учебната година в България съвпадна и с началото и първия учебен ден на едно новооткрито неделно българско училище в Германия. Нашия кореспондент там, Натали Пашева, разказва за него сега. Швайнфурт, сравнително малък за Германия град, намиращ се в провинция Бавария. Въпреки че града не е сред германските мегаполиси, там растат много деца с български корени. Достатъчно, за да се роди идея врати да отвори българско неделно училище. Мирела Пенкова е майка на първокласничката Емма. Омъжена е за германец и с радост се включва в инициативата за новото българско училище, защото се надява децата й, Емма и брати Феликс, да научат родният език. Трудно ми е малко, да, защото ежедневието тук преминава предимно на немски и те по цял ден слушат само немски от всякъде, от ляво надясно, само от мен, колкото чуят български. Така че сега това неделно училище ще бъде идеална възможност да слушат повече български език. Мирела приема посещението на неделното училище като инвестиция в бъдещето на децата, за да могат да общуват с роднините си в България на български език без нейна помощ. Когато сме в България, ние също имаме там доста роднини, които не говорят немски език, само български език, и децата ще бъде много добре, ако могат да комуникират директно с тях. За сега те са в такава възраст, която аз винаги съм до тях, могат да превеждам, но в бъдеще, вече следващите 3-4 години, се надявам да могат самостоятелно да си комуникират. Директорката и учител в училище Ален Мак, Фатме Халила, разказва, че идеята за ново неделно училище се е родила спонтанно сред българската общност в града. Тогава, когато си говорихме, беше подхвърлена просто и така. И си казахме, ами все още е рано. И в един момент тази есен, когато вече наближи време за откриване на училищата, и си казахме, добре, защо? Защо не открием училище? Имаме място, където да се помещава училището, имаме учители, имаме родители, които са изключително мотивирани да помагат в цялото начинание. Новото неделно училище в Швайнфурт ще отвори врати за 23 деца. А броят на неделните български училища в Германия нараства през последните години. Те вече също са над 23. Децата имат огромното желание да научат български език, да запазят своята българска идентичност. Всъщност езика, словото винаги се свързва с идентичността. Основна трудност за нас ще бъде да преодолеем обратния словоред, който много деца използват, говорейки немски и правейки буквален превод. Сред децата, вълнуващи се за първи учебен ден, е и Иван. Споделя, че с родителите си говори само на български, но с брат си понякога говорят на немски помежду си. Започва с голямо желание обучението си в българското училище и не го приема като досадно задължение, защото инициативата да се запише идва от самия него, а не от родителите му. Кой клас ще си? Аз сега съм 7 клас. И сега започваш с българското училище или вече си ходил на българско училище? Не съм ходил, ще ми бъде и на мен първия ден. Вълнуваш ли се? Да. Разказва ни, че след часовете в немското училище не му е трудно да превключи на български език, въпреки че семейството му е дошло в Германия, когато е бил малък. Аз съм се родил в България. На 7 годинки дойдох тук в Германия. Иван разказва, че и негови приятели, с които учи в Германия, са посещавали страната ни. Те ми казаха, че са били на златни пясъци. Ай, какво ти разказаха? Казаха, че е било там приятно и че пясъците са били така приятни. Не знам защо. А за да бъде наистина приятен престой в България на хилядите деца с български корени, разпръснати по света, е нужно да владеят български, за да общуват свободно, а за това е нужно много работа. И от учители, и от родители. Първият звънец вече би. Благодарим на Натали Пашева. На учебната година и в Швайнфурт. За какво още говорим днес? Да видим.